Среща между експертите, изготвящи подробния устройствен план на старата част на Велико Търново, с изтъкнати архитекти и специалисти, се проведе днес в старата столица. Тя бе част от проучването на общественото мнение по отношение на градоустройствения план, което проектантите са длъжни да направят. По думите на експертния екип, до края на тази година вероятно ще е готов предварителния вариант на плана. Предварителният вариант на подробния устройствен план на старата част на Велико Търново вероятно ще е готов до края на тази година. Това заяви пред медии от старата столица ръководителят на работния екип професор Иван Никифоров. По думите му все още има много въпроси, на които трябва да бъде намерен отговор, свързани преди всичко с най-успешният начин за синтез между запазване на културните ценности и възможностите за развитие. Като част от изготвянето на проекта днес бе проведена среща с изтъкнати архитекти и специалисти по отношение на градоустройството, на която бе търсено и тяхното мнение по отношение на въпроси, свързани с плана. Окончателно знаете, че има много инстанции, които трябва да го съгласуват. Вероятно ще продължи и по-нататък. Ние имахме едно забавяне, което беше по вина на възложителя, защото получихме кадастъра чак през октомври месец, края на септември, и това малко не забави, но така или иначе задачата върви и да, се надявам, че до края на годината ще имате един предварителен проект. Вече са обобщени резултатите и от проведената анкета с граждани. Резултатите от нея обаче трудно могат да се нарекат представителна извадка, тъй като в нея са участвали само 55 души. Въпреки това става ясно, че като цяло хората предпочитат забраняване или ограничаване на новото строителство в старата част на града, настояват за запазване или увеличаване на настоящият брой обитатели, които са приблизително към момента около 1850 души. Като основен проблем в тази част на града гражданите са посочили транспортът и паркирането, както и липсата на достатъчно зелени площи. 538 от общо 609 декларирани или регистрирани културни ценности в старата столица се намират именно в тази част на града. Експертите са категорични, че именно отношението към тях е централната точка в изготвянето на устройствения план. Най-общо през 21 век всички проучвания така говорят, ще нараства ролята и значението на културното наследство. То няма да отмре като някакъв вече отминал етап, то се преценява, че ще става все по-важен фактор на живота и ще формира избора на хората за место за живеене, место за работа, за отдих и така нататък. Стана ясно още, че по отношение на може би най-важният въпрос, ограниченията върху строителството в тази част, категорично становище все още не е взето. Гласувания вод на доверие